още една българска следа имаме тази година покрай наградите Оскар. Както може би знаете, в Лос-Анджелес обикновено около такива големи събития се организират така наречените gifting suites или места, на които брандове могат да подаряват своите продукти на част от номинираните. С голяма гордост съобщавам, че тази година една такава смела българска жена, Нели Радева, успя да се добере да бъде избрана в такова място и да подарява своите продукти на номинираните. Продуктите й са на базата на българската роза. Нели, здравей! Разкажи ми какво се случва днес, тук в момента. Здравей, Мила, първо да кажа и много благодаря, че сте тук. В момента, всъщност, Naturel with Love, това е компанията, която създадох, за да подкрепям пък фондацията си iKentl, която ти много добре познаваш. И ние бяхме разпознати като един добър бранд. Нещата, които правиме, са 100% натурални. Но да се върна на въпроса ти, после ще разкажа точно какво предлагаме. И в момента сме поканени на този тъй наречен Gift Suite, който е към Оскарите, т.е. номинираните хора за Оскар са поканени да бъдат гифтнати, в смисъл да им се дадат подаръци и ние сме част от това нещо. Представи си. Да. И прославяме България, за което съм най-щастлива. Не е ли много голямо постижение за един бранд да попадне на такава ексклузивна селекция, която всъщност номинираните за Оскар? Абсолютно. Да, аз просто не мога да повярвам какво ни се случва. Как го направи? Общо взето всичко е по някакъв начин и щастлива случайност, изменижиране на правилните неща, но няма и шанс да бъдеш поканен тук, ако продуктите наистина не са добри, защото това са наистина топ брандове. Всеки естествено се опитва да бъде на едно подобно място. И благодарение на това, че ние имаме продукти 100% натурални, с много любов направени. Може би вибрацията на думата любов ни изпрати право в Холивуд, право на Оскарите. Това е български бранд, в който използваме 100% натурално розово масло от роза дамасцена. Българска роза дамасцена. Всичките тези селебрити, с които идват, понеже бяхме и на грамитата тук, между другото, и всичките селебрити... Между другото. Да, но то беше за тренинг, така да се каже. И всичките тези селебрити, с които идват на нашия бут или там щанд, на всички тях казваме, че това е българска козметика, направени с 100% натурална българска роза дамасцена и че това е най-добрата роза в света. И обратната връзка не само, че веднага идва, а в течение на времето много от тях искат да станат лица на козметиката и съответно да постват видеа. Всички са много впечатлени. Те казват, такава паста не са опитвали, която е с розова вода и съответно този бленд, който е за лице Face Oil, е уникален. И те всъщност са впечатлени много от уханието, от това какво се случва с лицата им и така нататък. И също е много екзотично. Всеки реагира невероятно, като кажем, че това е всъщност продукт, който е от България. И че ние сме от българите. България! И тогава по абсолютно друг начин се обръщат към нас и започва разговор отново.